Господин Белянов, злощастна загуба, коментар за мач. Да, точно така. Наистина, злощастна загуба. Аз съм много доволен от поведението и от начина, по който играха нашите момчета. Съжалявам просто, че преди да се отбележим този автогол, Бекир Расим имаше много добро положение и можехме да поведем. Но случва се това. Имаш ли възможност по море да отстрани поне на хартия по-именития си, по-добрия съперник? Не само на хартия, то се видя просто, че при това положение, ако бяхме отбелязали гол и оставаше много малко време до края на матча, имахме реалните шансове да отстраним Локомотив Пловдив. Възможно ли е да е имало някакво стъписване във вашите футболисти предвид това, че играят с отбор от елита? Аз не видях да има стъписване. По начина, по който играха и като поведение, никакво стъписване нямаше. Просто при едно центриране много лошо го засветли. Самата светлина му попречи на нашия защитник да види топката и за щастен автогол това е. С тази игра в първенството вече докъде може да стигне по море? Ние наистина се представихте чудесно. Ние трябва да продължаваме да го държим това ниво, а пък просто вече зависи от нас просто за всеки матч, до каква степен излизаме концентрирани, до каква степен излизаме да играем агресивно. Мисля, че колкото по-добре играем, повече по-добри резултати ще имаме и ще бъдем по-напред в класирането. Треньорите винаги казват, че постоянството е изключително важно. Ще може ли да го постигнете в Поморие? Ще се стараем и ще работим точно върху това. Благодаря. И аз благодаря.